Здравейте, хора! Днес ще опитваме тези неща. Никога не съм ги яла. Ме е доста интересно. Так му сме на ритейл парка в Сливен. Ще да кажа Ямбол. И ходихме в Кика и си струваха 5 лева. Да. Има такива вкусове. Да, Те са маракуя, манго и портокал, лайм и ананас. Аз искам с ананас да пробвам. Аз с маракуйо. Аз бих пробвала с маракуя. Добре, т.е. трябва да е руд. Да. Хайде, сега да ги пробваме. Аз ще ги оценя от 1 до 10. Защото никога не съм. Маракуята ли? Погледнете. Мирише много яко. Мирише на сапун. Да, малко. Айде на 3. 1, 2, 3. Мале, как се чупи. На кое бе? Ти верно. Аз ще пробвам сега лайма. Погледнете тук как изглежда. Перцето. Зелено. 3, 2, 1. Ти пробва ананас, ма. Знам. Реално, едни и същи са вкусове. Лайма ми е една идея по-кисел. Я да видя. 3, 2, 1. Дай да пробвам сега ананаса. Погледнете колко малко пах има вътре. Взех ги от Кик. Значи аз му давам 9 от 10. 8. Нещо. Значи, Айде, добре, 10 от 10. за това давам 9 от 10. За това не съм го пробвала, сега ще го пробвам. Това е манго и портокал. Не е лошо. Аз всички, че ги пробвах. Маракуята. На мен маракуята най-много ми харесва. На мен е най-много лайма. Маракуята 9 от 10. Мангото и портокала 8 от 10. Да, я. Ананасът 10 от 10. А пък лайма също, но той най-много ми хареса всъщност. На мен маракуята давам 11 от 10. На манго и портокала 8 По-бързо, от 10. че нямаме много време. И на лайма му давам 10 и на ананаса 10 от 10. Честно казано, мангото и портокала най-малко.